Днес новоподписаните Марта Димитрова Йорданова и Мартин Димитров Йорданов дадоха своето съгласие да им бъде извършена операция в първа частна клиника за специализирано лечение, поемайки риска поради сложността на предстоящата интервенция същата да завърши летално. В случай, че операцията се окаже успешна само за един от тях двамата, то той няма да предяви никакви правни претенции към оперативния екип и здравното заведение, подпис, дата. Това е твоят избор. Избор, който ти вече направи. Сега се колебаеш. Гладен съм! А храната е отвратителна! Отвратителна няма да ядеш. Ти хъркаш докато спиш! Не! Ти спиш докато хъркаш! Не можеш да кажеш, че черния синдром, хайде от утре сутринта да те няма или на червата си, или на каквото си избереш друго. Тоест логично няма да те има и теб. Ние не сме си избирали да бъдем един с друг. Ние сме си се паднали. Какви са правилата? Елементарни. Ще си задаваме въпроси и ще си отговаряме само това. Един на друг. Само това. Ако обаче ме излъжеш 3 пъти, губиш. Ако ме хванеш, че лъжа. А лъгала ли си ме? Не. Първа лъжа. Играта не е започнала! Започна отдавна. Уникален ли искаш да се чувстваш? Дори да ни разделят, няма да забравиш, че си уникален. Ако живея. Страх от смъртта. Знаеш ли, че ако аз реша, мога да взема един нож, да си прережа гърлото. И ти ще изтечеш през мен и нищо не можеш да направиш. Ти само си говориш, а аз ще го направя. Няма възмездие. Няма сладолет. Майната ти! Паякът умря. Какво правиш, бе? Нищо, приятели. Стига си пил, придушавам. Какво толкова не харесваш в мен? Теб! А в себе си? Теб! Искаш ли да се самоубия? Ума свири на фония. Обичам. Не искам. Отказвам да живея повече така. Ако може и на война, заедно с теб бих отишъл. Ти си луд! Аз питам ли те за какво са ти тия топчета? Би ме ударила, така ли? Да! Ами удри тогава, щом толкова те дразня. Отърви се от мен! Няма да се отървавам! Ами не се отървавай! Ще се отърва! А! Искам да изкача някой връх с моите 2 крака. Искам да имам деца. Искам баща им да ме обича и да се грижи за мен. Мечтая! Да не бъда забелязвана! Искам да се погледна в огледалото! Сама! Бих искал да се сбия, а ти винаги да си до мен! Кучетата са топлокръвни животни, дори помялите. Това е гадно да пиеш храната ми! Не отговорите, задавай въпроси! Плачеше нощем често, викаше го да съм търсеше го. Купиш точка 1 на 1.